хора, днес ще играме в геймплей с моите пътищукани неща и ако спите тук едни пера, де тук идваха, правиха си, тук чупиха това. Просто аз тук не знам това. Бъна, която щупи и сега се поправям. И това 9 елки. Мамка ти. Лагът. Опитам да го поправя лага, ама... Върху да съжалявам този лаг. Но просто компа ми не е един от най-силните, тъй че моля ви не се оплаквайте. Не мога да купя лага. И затова моля се не се съди. Ама, кой да се направи? Да. Те малко за своите бутълки. Да, знам. Малко... Ооо, което е, бе? Господи. Яш! Тупаник. Какво? Какво направи този ден? Yes. Remove. Yes. Come. И тук има някакъв холма ми. Оу май. Ай. Да, той кит няма да е толкова дълъг, за това, че... О, да, и сега само тук ще бъде как да си изкарате първия. Значи там. Пишете lab job info. Няма да. И сега тук. Ако не знаеш какво искаш да работиш, Jobs Browse и за да работиш избраната професия Job и Join, не имам, за да не работиш избраната професия Jobs, за да видите развитието си в дадената професия Job Stats. И това е. И сега, иска за пачето, как се направи, ако искаш да имате Party Home, Party Home да отидете в Home-ето. Party Home. Ако искаш да изгониш някой от клана, Party Team. Ако искаш да изтриеш Party Delete името, ако искаш да извикаш някой приятел, Party 20 име, и ако искаш да имаш Party Create. И за това, и това ще бъде. Но не, много съм болен да изкажа. Тук вижте, реговия, можете няколко стака. Хомето. И тук как да... Тук да... Това не как да си...
О, да. Тук за ранг Ninja той има Ender Chest, Fly, Heal, Workbench, Repair, Inset, Stand Top, и Kit User, Winter User, Build Super User, Guardian Ninja, плюс King. О май гад, това най-хубавия кит. И нормалният това... Това Супер юзер, няма да го показвам, те не са много яки. Но има Глайден, който който е добър, но не го препоръчвам за Кинг има право на всичките команди на другите рангове, всичките. Значи, до сега Кинга си го купете, предлагам ви го и... Това е. Сега съм видел това проблем. What the fuck? Ти сложил... Къде съм я сложил? Ето имаш едно планет. О, да! И първо да влезнете в сервера, да не видите и ще е пак. И ще е пак. Все. И това е. Сега да видя донейта. Какво са донейта и откъде? По-скоро. Ох, как светих пръста. Добре, сега няма да ви го показвам и мисля това да е за клипа. Знам, че не е много дългичък, ама няма какво да направя за това, че... Аре. До другия... Аре,